Катран Wild Carp. Wild Carp е едно перфектно влакно за любителите на радиоуправляеми лодки и хората, които изобщо разпъват с лодка на голяма дистанция. Каква е разликата между Wild Carp и останалата продуктова линия на Катран? Ами, Wild Carp е с разтегливост 7-9%, което на голяма дистанция ви дава един контрол на тривата. Wild Carp се предлага в диаметри 0,305, 0,328, 0,365 и 0,47 за екстремални ситуации. Цялата гама на Wild Carp е с лепенка на всеки 200 метра. Желая ви успех в избора!